И здравейте, хора! Разбира се, знаете кой съм аз. И ви обещах, че ще почнем поредица на Майнкрафт. Ето, ръкопляскайте, ако искате. И през последната седмица, през която въобще не качвах, за което много съжалявам, през последната седмица събрахме 3 абоната, което е доста бързо и внезапно. Това не съм го очаквал да стане. Чайте да зарядат чънковите. То докато не заради малко FPS. Или защо снимам. Надявам се да се оправи в FPS, защото ми изглежда прекалено малък. Обикновено игра на 53 фрейма. Но разбира се, това не е проблем. Разбира се, ако стане нещо по-лошо е проблем. И това е нашия нов свят. Виждате го? Нашия първи свят в Майнкрафт. А пък тук е майко. Има си ресурс, но нямаха за слизам. Така сега първата емисия е да си направим брадвишка и кирка. И, и искам долу в коментарите да пишете дали искате да пускам някаква музика по време на запис, защото така сам слушате телевизора или ме и Майнкрафт. В което не виждам много голям смисъл. Пишете долу в коментарите, ако искате да слушате тази музика. Що според мен ще се бъде някакво яко. Но не знам дали на вас ще ви хареса. Така забивка. Много е странно. Добре, поне позаредиха чунковете. И виждате ми параметрите на лаптопа. Ама, за жалост, не съм пуснал видеокарта. Истинската да работи. Иначе се работи истинската, не е Intel HD график. Май нищо не направих. Така и аз усещам много забавяне. Но странното е, че Far Cry Primal ми върви на 30 FPS. На ултра настройки. А пък тук Minecraft 17 FPS, което е странничко. Наистина, може да е защо снимам. Или нещо друго извършва. Не знам, може антивирусната нещо да прави. И долу в коментарите пишете. Все пак, нали знаете, че Мафия канала има името Мафия. Мисля да пусна поредица и на Мафия 3.
вървим на 30 фрейма спокойно. На лоу графика, ама пак ще тръгне. Стил съм до там, където беше казиното. За GTA 5 не казвам, че със сигурност ще има преса. Така виждате как FPS-а почва да се покачва малко по малко. Най-накрая. Явно е трябва да се изчака малко време. Но по-добре бързам. Така, сега последния азис. Да ви кажа раз. Умре! Умря. Чайте само проверя. Добре, снимаме. Аз пък. И сега страната. И да, сега виждате